Nu se steaga aia. Отпусни са, ръцете вътре. Ръцете вътре винага. Хайде, нали знаеш там? Там знаеш вече, готов си. О, добре, добре. Добре, но там спокойно търси крайник. Търси крайник, не бързай. Не бързай, не бързай, имаш добра позиция. Крайник търси, крайник, крайник. Притеснявай го за главата и търси крайник. Добре. Да, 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 добре, добре. Сърва го! Добре, горе не търси крайник или гилочина. Той го държа. Аз знам. Ето го. Айде работи от там. Там ще даваш тази ръка. Изведе тази ръка там, блокираш. Работи, работи, работи. Де скони, стена световна, ай прекратяй. Да стават цел жилет, не мога да ви дадат просто. Ей! Колеги горе, пасивни, пасивни. Пасивни. Ей, секунди. Е, пасивни, ще го бъдам. Пеши, няма заборите до утре, а дошли сте по друг. 15 секунди. А, че ние сме дошли за борбата. Тогава да фърнем и ние поясни и покажа с бати и пети. Уране ли го фаща за колана? Ай, не съм мой чона! Вътре. Всичко е ръцете вътре, нали знаеш къде тръгваш, избиваш? Да, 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 тръгвай, тръгвай, тръгвай. Крака, крака, добре. Ай, завърти, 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 добре. А, така. Върти към, към главата, върти краката, горане. Айде, краката върти към главата. Върти към. Върти, върти, върти. Още малко. Готов. Върти към. Айде, преминавай, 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 преминавай. Добре, бавно. Ей, защо му пусна ръката? Добре, добре, добре. Айде, точно така. Айде, армбар, армбар. Армбар от там. Давай, стане. Пас, пас, пас. Добре. Пас, пас. Добре, добре. Горане, върти сега към него тяло. Към него, към него. Стига, то ще е скоро. Неатрактивно вече. Борта глед за атракция. Има хвърляния да има... Прави скони гледа, брат! Прави скони гледа! Половин час, кой пъна за пръст или за око. А, бе! Атракция! Ари, стоя! Сега, чакай. Дай пъца! Тръгвай, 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 тръгвай! Чакай да ги да ми че юничка разпозната. Дай ти купре. Айде, да, сега, сега! Дай, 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 дай! Добре! Дай, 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 дай! Хвали да кирате, хвали да кирате! Хвали!